Ако търсите апартамент на морето, който е готов за живеене и подходящ за инвестиция, точно този тук, в Paradise Green Park, може да е вашия. Те съм в Златни пясъци да ви представя един комфортен апартамент, двустаен, с площ 73 квадратни метра, разположен на третия етаж в модерен комплекс. Първо да се насочим към дневната. Тя се състои от едно голямо просторно помещение, напълно оборудвана кухня, трапезна маса с кафе-масичка и удобен диван за релакс. Апартаментът е готов за живеене. Модерна секция с голям плазмен телевизор. Спалнята е тиха и светла, с отлично разпределение, подходяща както за целогодишно живеене, така и за сезонно отдаване под наем. Банята е модерна и функционална, оборудвана с вана. А терасата е бонусът, който всеки търси. Тук, сред зеленина, спокойствие, може да се наслаждавате на сутрешното си кафе или да релаксирате след дълъг ден на плажа. Комплексът предлага външен басейн, ресторант, детска площадка и удобен паркинг. Ако този апартамент е точно това, което търсите, може да се свържете с мен. Аз съм Станимира Златева, брокер в агенция Топимо недвижими имоти.